Колеги, преди рекламите за Селин Плахов, между другото засегна още една интересна тема, дали е предизвикателство и дали е редно да работиш с половинката си. Не знам вие какво смятате. Не е хубаво по този въпрос. Не е хубаво. На мен ми харесва. Аз съм работила с Стефани и ми беше много, много забавно и ми харесваше и до ден днешен ми липсва, че не работим заедно. Така че, може би зависи от, да ти кажа, и от хората и мястото на изява. Сега не знам те двамата това, което ще правят, дали ще има много сблъсък на характерите им, защото може да ти питам, да ти питам нещо? Да? Той как би приел, ако ти почнеш да правиш мед? Смекчаме на мажа. Ти откъде да кажеш? Дарко иска да каже. Не, че не се мази. Абе, разбирам какво иска да каже Дарко. Да мисли за музика сега. Ами, да, не, защото, примерно, да, той идва в твоята среда, но ти там в неговата, ако почнеш ти там с пчеличките. Ма, Гала има опит с пчелите. Така че не я подценявай. Ако се появи така, тази прекрасна лятна жълта рокля. Нали си виждал у нея кадри, дете всичко, целите са пчели, пчели, пчели. Да, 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 ако се появи така при пчелите с тази хубава лятна жълта рокля. Стига! Нищо не съм казал, просто казах, че е хубава лятна жълта рокля. И всичките пчели... Ако имаш и черни акценти... Чакай де! Всичките пчели ще насочат вниманието си към новата царица. И ще я гледат и ще я обгрижват, ще бъде прекрасно. И трябва да й плащат доста трябва добре. Трябва да идеш да работиш. Мисля да продължа нататък. Да. Защото ми е хумкърна да кажа, че аз съм стършал, но няма да го кажа. Затова ще и си търпей. Продължа нататък. Ми аз запитах за отношението на работното място, защото аз лично изповядвам метода Бил Клинтън. До един момент имаш една позиция, следващия момент имаш друга позиция. Просто това... Абе, не е много окей. Okay. Да, продължи, продължи. Мисълта е, че не си безопасно с Криси. Точно така. Но независимо дали на работното място или извън работното място, е сложно да навигираш любовните си отношения в днешно време, но естествено ти си длъжен да споделяш за тях в TikTok, за да можеш да слушаш мнението на пълно непознати за твоя личен живот. Така е направил един потребител на име Исак Рамирес, който вижте сега каква идиотия е сътворил. Той миналата година е направил един фонд подарък за Свети Валентин, за своята половинка. И е вкарал в този фонд $360. И е казал, за всеки път, в който половинката ми повиши тон, ми се разкрещи, ще отнемам по $1. И една година по-късно, на този 14 февруари, човека едва успял да купи цветя и бомбони на жена си, защото са му останали само $40. Тоест, аз не съм много добър по математика, но тя му се разкрещава 30 и 20 пъти. И сега отдолу вълна от коментари. Първо, ти защо си с този човек, след като той те обижда? Втори коментар. Ако случаят беше обратен и жената беше, нали, спестявала пари, тя ще е кралица, еманципирана, много готина, защото в момента пък има критики, че той е един чичо скруч и не трябва по такъв хладнокръвен начин да лишава половинката си от подарък за това, че тя му е крещяла. Ама той наистина е такъв един скъперник. Какъв е този фонд толкова малък? Трябва един по-голям фонд. И така като има проблеми, и да отпада $1, се да си оставя една сума. На всяка обида и кръщение да вкарва долара, не да изкарва. А тази въпросната дама знаела ли, че това че се случва? Фонд. Май не е знаела. Защото ако е знаела, сигурно би щяла да бъде по-скромна. Но пък така, ако пък той повиши така този фонд, тя жената вземе и знае жената, тя па вземе да отпусне там и ти душа и по-сръбски да запържи. Тя пак като не му дължи пари е добре, че се е спряла в някакъв момент. Еми, купил е нещо за $5 и това е. Представаш ли си, отиваш и кажеш, вместо да занесеш цветя, дължиш ми $65. Да попълниме фонда. Да. Да, това е интересно. Аз пък ще ви разкажа едно друго абсурдно нещо с едно семейство. Става въпрос за Хейли, която е на 28 години, Дженифър, която е на 30 години и един мъж замесен в цялата тази история. Сам. Сега, двете момичета са сестри. Първоначално Сам е бил във връзка с Дженифър, с по-голямата. След което обаче нещо сритва сергията, както се казва, появяват се едни несходства в характерите и се разделят. В този момент обаче малката сестричка се възползва от ситуацията и сграбчва сърцето в обятията си на този въпросен Сам. Тяхната любов става бурна, разгръщат се така и в един прекрасен момент те решават да се оженят. И сега, майката задава следния въпрос в интернет, търси, как се казва, социално проучване прави. Социологическо проучване прави. Сега, не знам дали мога да използвам тази дума в ефир, но добре, ще кажа просто, ще кажа по-скоро лоша ли съм. Защото думата е с за и завършва на ик. И казва... Заварчик.
Завърчици. Да, да. Или, да. И казва, лоша ли съм, че искам да отида на сватбата на дъщеря ми? И казва, и почват едни мнения. Как е възможно? Ти си лоша майка, не можеш да толерираш едната. Тя все пак е любовта на другата ти дъщеря. Защо го правиш? Как е? И сега обаче тя споделя разговор с по-голямата си. Нищо не разбрах. Всичко разбрах, да. Всичко е ясно. Разговор с по-голямата си дъщеря, която какво казва? Да почне ли от начало? Става въпрос за Хейли. Да, не, може да кажи какво казва голямата дъщеря. Голямата дъщеря казва, майко, как не те е срам, наистина, все пак аз обичах този човек. Защо сега, като отива на сватба, ще се женят с сестра ми и ти, Юруш, и ти там да подкрепиш. Тя го обичала, ма се разделила не заради сестрата. Ами нямам представа защо са се разделили. Казвам ти, не сходства в характерите. И в един прекрасен момент тя казва, от малкия толерираш по този начин. Сега обаче е въпрос, позицията на бащата. Казва, няма да ти дам благословия сам и ако случайно решите да се ожените зад гърба ми, аз няма да изпратя моята дъщеря до олтара. Между другото, не, тази ситуация е доста деликатна. Доста деликатна. Защото ти, както я описа в началото, аз помислих, че просто раздяла между първата сестра. Но се оказва, че там е останала болка в това. Не, аз слушах много внимателно. Така че, ами честно казано, ми не благославям тази сватба. Да, защото има си болка, разбира се, че има болка. Колко хората правят всякакви штури неща и дори не знаят какво правят. Ето, поредната сага. Вчера говорихме и онзи ден за Кани Уест, Пит Дейвисън, да. Ким Кардашиан. В момента Кани Уест е последвал Пит Дейвисън в Инстаграм, който обаче отново си е възстановил профила в сряда. Всъщност няколко дни след като излезаха всички тези чатове, той си го изключва, включва, ядосва се няколко път на фенове, на публикации и какво ли още не. Сега в момента Кани Уест го следва. Предполагам, ще се някак се развихри някаква война в интернет, нещо, което вече явно става модерно. И аз тръпна да видя какво ще се случи. Те се публикуваш. Ами да, интересно ми е да ти кажа, защото ти следваш ли някой бивши гаджет? Естествено, че следвам. От куртуазия, за да не изляза по-малкият човек. Иначе аз не искам да ги следвам, а ги следвам. Аз, между другото, по повод на тези хора, аз мисля, че те всички са в един сговор и нарочно правят целият този панаир, за да говорим ние за тях. Като нищо може. Просто подозирам рекламен ефект, че търси тия хора. Те, нали, си публикуват съобщения и Пит Дейвисън беше казал, че няма нищо напротив, дори да се запознае с децата, нали, да имат някакви нормални отношения. Той пък Кани Уест публикува тази снимка или апоства, където той е с този, как се казва, Гън Машин? Машин Гън Кели. Машин Гън Кели. Всъщност е доста предизвикателна снимка и той казва, не държа или по-скоро няма да се запознаеш с децата ми. Ох, Роми, какви любовни истории имаше едно време. Какво, колко елементарно стана всичко. Направо съм в шок. Добре, не ви хареса тази новина. Не, значи не ми хареса. Просто красиво. Просто красивото, Роми. Дайте красивото, моля ви, колеги, с една прекрасна корица за една красива жена, която я знаете и знаете.